Все повече туристи избират Враца и региона като място за своята почивка, сочат данните на Националния статистически институт. Общо 25 са хотелите, мотелите и къщите за гости в региона, като половината от тях са в областния град. Само за месец в областта са регистрирани близо 8000 нощувки. От тях само една четвърт са от чужденци. През декември 2016 в област Враца са функционирали 25 места за настаняване с 10 и повече легла. В тях стаите са 460, леглата са 860. Спрямо ноември месец 2016 пренощувалите лица са повече с 32,4%, а спрямо декември 2015 са намаляват. Конкретно за Враца имаме 13 места за настаняване с 480 легла и с общо стаи 273. Другото интересно, което се наблюдава, е, че броят на чужденците, посетили областта, се увеличава, като те предпочитат да се настаняват в места с 2 или 3 звезди. Повечето от гостите, избрали Враца като място за своята почивка, избират да останат в хотели, предлагащи по-луксозни условия. С над 20% са намалели нощувките в местата за настаняване с една или две звезди, като те са предпочитани предимно от българи. Всеки от нашите сънародници е останал в региона средно по 2 или 3 дни, сочат още статистическите данни. В същото време чужденците предпочитат хотелите с 3 звезди и остават във Врачанско по повече от 5 дни. Това от своя страна оказва влияние и върху реализираните приходи. Приходите от пренощували лица за месец декември 2016 година са увеличени спрямо предходния месец с 30% и достигат 240 000. Постъпилите средства от нощувки в региона са се увеличили с близо 65% само за година и вече достигат 250 000 лева. По данни на статистиката, приходите от чужденци са се увеличили почти тройно, а от българи само с 30%. Най-много са гостите от Украина, Полша и Румъния, избрали да посетят Враца и региона. Общо представители на 30 държави са почивали в областта през последния месец.